Имаш ли си приятел? Имам си, да. Ако звъннеш на твоя приятел и той се съгласи да ти купи продукт от Muse Cosmetics, спечелиш безплатен продукт от нас. Съгласна ли си? Добре, айде да пробваме. Наистина? Да, бих му се обадила. Добре, хайде звъни му, само че на високо говорител, ако можеш да го пуснеш. Нека видим сега. Дано да вдигне. Дано. Любов, би ли ми купил продукт от Muse Cosmetics? Ало, Бадем, имам един въпрос. Би ли ми купил подарък от Muse Cosmetics, примерно за някакъв повод? Да, бе, всичко за теб. Да, мило, за теб всичко би купил. Мерси, мило. О, много мило. Благодаря ти много. Чао, до после. Ма какви сте тия обичливи мъже. Това е любовта. Твоя приятел ти спечели почистваща пяна от Muse Cosmetics. Той ти спечели нашата детокс маска от Muse. Твоя приятел ти спечели нашия серум с пептиди от Muse Cosmetics. Благодари му. О, със сигурност. И да си го ползваш със здраве. Muse Cosmetics е повече от козметика. Той е преживяване. Последвай ни за още розови видеа.